корекция по-скоро. Йоан Бауренски е централен защитник, редом до Илия Миланов. Беше възможност за Маринов, гол за Ботев Враца. Прекрасно изпълнение на Мирослав Маринов. Дали някъде тук гола на Младока не връща надеждите на врачани? Е, Ботев Враца няма да се откаже без битка. Ботев Враца няма просто така да подари трите точки на ЦСКА. Прекрасна работа на Красимир Тодоров. И Димитър Евтимов е безпомощен. Просто беше разстрелян от това. Швейцарско село и нито едно попадение. Сега грешка на Христо Попадин при изнасянето. Атака от дясно Мирослав Маринов. Владее потърси Дориан Бабунски на границата на наказателното поле. Не можа да го намери. Ботев Враца обаче задържа топката. Мартин Никол се центрира към далечната града. Ранна възможност и 1-0. Мирослав Маринов още във втората минута бележи страхотно начало за Ботев Враца, страхотно начало и за 17-годишния Мирослав Маринов, който отбелязва първото си попадение в елите на българския футбол в едва третия си двубой. Ударно начало за хората на Даниел Моралес. Още веднъж, въпреки първоначално грешното подаване от дясно и факта, че никой един от футболиста на Ботев Враца не можа да нанесе изстрел. Това все пак се случи секунди по-късно. Трябва да отбележим хубавото подаване на левия. Смира на Милошев тук, като че не може да сбърка тази топка. Но това го прави Александър Любенов. Това ще бъде гол за Ботев Враца. Доста нелепа грешка, бих казал, в отбраната на Лок София. Позволи на Ботев Враца да открие резултата. Събрах се всички футболисти на Ботев Враца да се поздравят с това попадение. Касини. Тук в наказателното поле Мирослав Маринов. В който обаче загуби притежанието. Сега Яник Вилчев. Временно Ботев Враца, всъщност дори не временно. До самия край на матча Ботев Враца ще бъде също. Продължава да вали над Враца, но хубаво е, че дъждът е лекичък. Ситен дъждец и това сега. Сега пак те атакуват! Василев се разминава с топката. Ти четвъртата минута на матча. Добра, сега беше тази постъпка на Маринов. Отново той владее топката. Да видим младия футболист на Ботев Враца прави нещо много добро с Нисцилев, както и през първото поле. Много добра топка към Маринов. Маринов сега удар на Маринов. Отново тя е в него. Този път печели корнер. Малък беше гола, но младия Маринов има огромно самочувствие. Валери Христов. Дълго подаване за Валери Христов. Мирослав Маринов с добро първо докосване успя да преодолее Камен Хаджиев. Не успя обаче да... Нищо чудно и това да са част от претенциите на Мартин Камбуров към неговия съотборник. Маринов прекара топката покрай Христо Митев. Доста сериозна... Тук беше близо до това да се промъкне в наказателното поле. Не музика... Получиха нещата. Грешка сега на Мартинс. Дава възможност за контратака. Четирима футболисти на Ботев Враца. Включва се Сержиньо. Бабунски. Маринов. Страхотни фитове на Маринов. Сега може да шутира. Христов достига тази топка до тъча. Може би ще центрира. Не. Търси Маринов. Маринов. Това може би беше опит за удар.
натискане към наказателното поле на места беше на Иван Бандаловски, който в днешния ден с капитанската лента Валери Христов стреля. Получи се пас и още една възможност за Мирослав Маринов и отново точен изстрел. Този път след чивката сега Мирослав Маринов, неговата скорост би могла да свърши работа, много, много важна на места на Александър Георгиев. Удар за Царско село, 5 за Ботев Враца, точни 2 за домакините, 4 за гостите. Сега Ботев Враца атакува Маринов, изстрел на Маринов и още една реакция от Янко Георгиев. Това, че не само няма да бъде така, ами врачани са на път да спечелят срещата. Удар сега, спасяване на Николай Михайлов. Точка му вече Зар Балтанов. Бандаловски. Трябваше да положи доста усилия Бандаловски, за да стигне до топката. Направи го. Тя обаче беше отнета от Мирослав Маринов. Бабунски взе тази топка. Добра игра е на Маринов. Сега Василев. Лош си поведе топката, избяга. Реално са разклатени позициите на Александър Тунчев и неговите футболисти. Трябва да спечелят поне една точка, да не кажем и три при гостуването си в Враца. Искат да закрепят неговия пост. Драгомир Драганов се смачва. Лично копване към далечната града. Там обаче няма негов съотборник, който да отиграе. Тук времено поне напрежението в наказателното поле на Ботев Враца е прекратено. Времено, защото Баро отново атакува от ляво чрез Христо Митев. Мирослав Маринов е много настоятелен срещу Христо Митев. Достатъчно добра работа свърши 17-годишното крило на и сега възможност за контранападение на домакините. Тодоров. Добра топка към Маринов. Дали пак ще пробва удар Маринов? Не, подава към Христов. Христов центрира! Няма как там Бабунски да засече тази топка. Как има и предпоставките за контратака пред домакините. Това са били тъщи успеят. Затворят възможно най-добрия начин. Тук има вдигнат флаг за засада. Още веднъж Мирослав Маринов, ако не греша, е в нередовна позиция. Работов. Определено много силни минути за домакините. Притиснати са канарчетата, едва ли не в собственото си наказателното поле. Сега удар там на Тодоров.